Циклонът Филип заля Западна България. Здравейте с новините на Нова в петък. Ужас беше, ужас. Преляли реки, наводнени улици и домакинства без ток и парно. Разследване на Нова. Бърше се служебно работата, махнете се от тук. Нови разкрития за роднински връзки и източване на европейски субсидии с животни фантоми. Бюджет под въпрос. Защо БСП го атакуват пред Конституционния съд и поставили това под въпрос държавните пари? Започват новините на Нова. Довери се на опита. И така, циклонът Филип вече е над България. Така е, наистина метеорологичното явление донесе дъждове. Същевременно повиши температурите. Заради по-високите градуси започна активно снеготопене. Заедно с него е опасно преливане на водоеми, както и локални наводнения. Най-опасна е ситуацията в Западна и Югозападна България. Там кризисни щабове следят обстановката. Те са в готовност при нужда да предприемат спешни мерки на място. Обобщението на обстановката в новините сега. След малко ще отидем в Софийското село Мало Бучино, където е Златина Захирова, за да ни разказва какво се случва там, тъй като река Какач е излязла от коритото в Мало Бучино. Но сега да включим от Северозападна България Биляна Борисова, която ще ни разкаже за наводненията в Северозапада, където също на очаме са паднали много проливни дъждове. Биляна, към теб. Добър вечер. Въведоха денонощно наблюдение на язовирите в цялата страна. Изкъсно се следят критичните точки в страната. Това са язовирите в областите Враца, Пловдив и Благоевград. В Благоевградско от снощи действа и кризисен щаб заради язовир Кринец над Банско. За сега обаче обстановката там е спокойна и няма опасност за хората. Ние се намираме в Берковица, близо с до Берковска река. От снощи реката е повишила драстично нивото си заради падналите дъждове и снеготопенето в планината. За сега обаче от кризисния щаб в общината уверяват, че опасност за хората и от преливане няма. Днес обстановката следихме с Екатерина Николова. Силен шум и бучене кара хората, които живеят близо до Берковска река, да не мигнат през цялата нощ. Те забелязват, че с дъжда и нивото на реката започва да се вдига драстично. И камъка, който бех запомнила, вече се е залял с вода, което значи, че нивото се дига прогресивно. Но най-голямото притеснение е водата да не стигне до къщите им. Миналия път тук всичко беше за... Ужас беше, ужас. Уф, не знам. Ще стане и сега не знам. Близо 40 литра са падналите дъждове за последното денонощие над община Берковица. Нивото на реката достига на близо метър под най-ниската точка на мостовете. Постоянно наблюдаваме нивото на реката. Привлекме се техника, която е в готовност. Запасили сме с инертни материали, пясък и чували, ако се наложи да се правят временни диги или укрепващи съоръжения. Днес бе инспектиран и най-рисковият язовир в Благоевградско, язовир Кринец над Банско. Инспекторите не засекоха проблеми, но наблюдението на над 460 язовира в областта ще продължи до второ нареждане. Целта е да проверим дали съоръженията са пригодни да проведат високата вълна, като искам да успокоя хората, че преливането през преливниците е съвсем нормално при такава обстановка. При кротък дъжд ще бъде и кротко за всички нас. Въпреки ниските нива на язовирите към този момент, проблемите могат да дойдат бързо, ако дъждът се засили или продължи повече време. Армията е в пълна готовност да помага на хората, ако се стигне до наводнения. И още нещо от днес, заради на фона на предстоящото застудяване, фирмата, която почиства автомагистрала Тракия, ще бъде глобена заради снеговалежите през последната седмица. Биляна Борисова, пряко от Берковица, благодарим ти. Сега нека да видим дали има евакуирани хора в Мало Бучино. Златина Захирова е нашият репортер там. Както разбрахте вече, река Какач излезе от коритото си, заля дворове на къщи. Златина, има ли опасност и ще се наложи ли евакуация? Чакаме отговорите от теб. Здравейте, разносметката до момента. Един човек е евакуиран, три къщи са с наводнени дворове, три други къщи са с наводнени мазета. Хората се оплакват от начина, по който се е чистило коритото на реката. Според властите към момента ситуацията се нормализира. Нека ги чуем.
По-нагоре реката е излезла от коритото и всичко оттам, заедно с дворовете надолу, е заляла. Има да водени мазета, аз не мога да си стигна до къщата, не мога да знам какво е вътре. Не знам, това не е за първи път. Тръгват да изправят река. Никъде го няма коритото да е право. За съжаление, виждате каква е обстановката, дъждовете и много силна вода, която не може да мине под моста и скъсва дигата. Злати, има ли хора, които са без достъп до домовете си в момента? Какво успя да разбереш? Проблемът е, че има един малък мост, който свързва двете страни на селото от двете страни на реката. Хората, които са от другата страна на моста, нямат директен достъп до домовете си, но те могат да заобиколят от по-горна част на селото и така да стигнат обратно до домовете си. По думите на кметицата на община на район Овча Купел, чака се да се спадне нивото на реката, за да могат хората и лека по лека с помощта на гражданска защита да влязат обратно у дома. Това, което разбира се, тя ги притеснява е, че те, не виждайки какво става вътре в всичко, което имат по домовете им, не знаят и какви са последствията от наводнението. Такава информацията за Златина Захирова от Софийското село Мало Бучино. Злати, благодарим за това. И още проблеми заради лошото време. Проливен дъжд, наводни и улици в Перник. Залети са паркинги в града. Авария спря парното. Хипермаркет за строителни материали голям. Барикадира входовете си с чували с пясък. Ситуацията там обобщава Яна Николова. Яна, към теб сега. Добър вечер. Без ток, без парно и с улици под вода. Очевидно днешния ден за Перник е тройно критичен. Ние с оператора Кирил Караджов се намираме на най-пострадалата улица. Улица Рашо Димитров. Нека ви покажа докъде стига водата тук. И това е в една от най-малко наводнените всъщност части. Какво пък ще бъдещето на тези автомобили, които виждате зад мен? Всъщност в момента единия успяха да го измъкнат отзад, обаче продължава да стои барикадирана във водата една кола. Съвсем не се наемам дори да кажа. Това, което със сигурност повиши доста и тревогата тук в града, е едно писмо на регионалния инспекторат по образование, в което те предупреждават всички училища и детски градини да бъдат в готовност за действия при бедствия и аварии, а родителите да приберат децата си в светлата част на денонощието. Но ето какво ни каза кмета на града. Преди малко се прибирам от работа, в София работа. И виждате това? И виждам това, да. Ще кача колата тук на високото. Притеснявате се през нощта да не би да се случи проблем? Да не би да се наводни още повече и да наводни някои автомобили. Това ден вали, не спира и за няма ли защо спира парното. Никой не казва за какво се спира парно. Никой не се обажда, не казва за какво, що. Всеки път при такива дъждове, да, имаме връщане на вода от канализацията, което ни създава много проблеми. Особено в квартал Изток. В града се носи мълвата, че ще прелее язовир Студена. Лично направих аз и екипа ми инспекция на стената на язовир Студена. Първо да кажа, язовир Студена и към днешна дата е в състояние на ремонт. По тази причина количеството вода не е толкова, колкото е обичайното количество и не е колкото е вместимостта на язовира при обичайни ситуации. Както виждате тук в момента, можем да ви покажем, че водата вече започва да приижда и към домовете на хората. Това мазе е накосъм от това да бъде наводнено. Хората започват да изпомпват. Тук събират водата в всякакви кофи и бидони. Поне вече електричество има след няколко часова авария. Тук токът отново дойде. В София също имаше проблеми с електроснабдяването, но те вече са отстранени. Колкото до топлофикация, тук местната топлофикация е спряла подаването на топло от рано тази сутрин. Отново заради авария, но ни обещаха, че така или иначе това ще бъде коригирано до 12 часа през нощта. Яна Николова, съобщение на ситуацията в Перник, благодарим ти. Не само в България. Поройни дъждове наводниха и блокираха много части на Албания. Местните власти съобщават за един загинал. Има и пострадали. Стотици са евакуирани в централната и южната част на страната, а хиляди домакинства са без ток. Много пътища са наводнени. Блокирано е и единственото международно летище в страната. До кога ще продължат валежите? И ще посрещнем ли почивните дни с нова порция кодове за опасно време? Никол Станкулова.
Добър вечер на всички. Започваме с равносметката от днес и то в цифри. Страната ни се раздели на две части. На запад, където валя интензивно. Количествата бяха най-много в Родопите, където те достигнаха до 68 литра на квадратен метър в Кирково. Обръщаме се на изток, където южния вятър продължи да задържа времето необичайно топло за това време на годината. Температурите тук достигнаха до цели 19-20 градуса. През следващото денонощие ще остане облачно, с валежи преди обяд на запад, а след обед на изток. Утре за 4 области в Централна и Южна България остава опасността от наводнения. Очакваме нови 20 до 30 литра на квадратен метър, така че бъдете отново внимателни. Да, Никол, благодарим за информацията. Никол Станкова е с нас. Да добавим, че ситуацията в страната се следи денонощно. Властите навсякъде са в готовност да вземат спешни мерки, ако обстановката се усложни. Това казва шефа на пожарната, главен комисар Николай Николов. Но в ситуационния център е колегата Надя Ганчева. Надя, разкажи ни повече. Какво се случва там и каква е последната информация? Здравейте! Да, току-що се събра целият кризисен щаб, след като цял ден са събирали информация. Всъщност новината, поне хубавата, е, че бедствието, което се очакваше, така и не се случи. Тук първо човек от БАН ни представи прогнозата за времето. Валежите се очаква да продължат, казаха всички, заради което наблюдението в цялата страна остава. Днес произшествия и кризисна ситуация не е имало на практика никъде. Но особено внимание обърнаха тук от Вътрешното министерство на Смолян, Елхово, Крумовград и Златоград, места, на които хората трябва да бъдат внимателни, защото се очакват силни валежи. Имаше проблеми в Перник, в София не е имало сериозни проблеми. Това, което министър Теменужка Петкова обясни, е, че е имало кратковременни спирания на електрозахранването в различни места. Кюстендил, части от София, това са двата основни града, в които е имало проблем, но проблемът с тока е бил за кратко и вече всички тези проблеми са решени. Все така обаче и армия, и полиция, всички остават в готовност, защото според БАН валежите продължават, обстановката може да се усложни сериозно в някои части от България. Надя Ганчева от Националния ситуационен център. Благодарим ти. Темата продължаваме да следим и в късните новини. А сега, бюджетът за до година. Под въпрос. БСП ще атакува пред Конституционния съд приетие миналата нощ закон за държавните финанси. Какви са мотивите и какви възможните последици по темата? Калина Влайкова. Калина, слушаме те. Здравейте, мотивите те първо ще се пишат в БСП, но общата причина те да прибегнат до този доста радикален ход е, че според тях бюджет 2018 е бил претупан и приет на тъмно. Помните, гласуването се проточи в две пленарни заседания, които преляха в среднощни заседания. И конкретната причина. По погрешка управляващите приеха предложение на БСП, което беше гласувано и прегласувано и така препотвърдено с допълнително финансиране на два храма. Грешката управляващите впоследствие поправиха, но на слабо трето четене, което според опозицията е абсолютно нарушение. Според управляващите обаче не е. В тази среднощна обстановка проби предложението на БСП. В сходна среднощна обстановка беше и отменено. Виждаме опити за провокация, за да повишим градуса на напрежението. Напрежението се повиши след прегласуването, което отписа допълнителните 1 300 000 за катедралния храм Св. Александър Невски и Зографския манастир. Българската социалистическа партия не може да подкрепи такова открито нарушение на правилника. И за доказателство днес реши да атакува целия бюджет. Парламентарната група на БСП заявява, че дава процедурата по приемане на бюджет 2018 на Конституционния съд. Защото, убедена е левицата, мнозинството превърнало парламента в мокър печат за правителствените решения. За главен виновник беше нарочен финансовият министър Владислав Горанов, който пося опозиционен гняв още предишната вечер при обобщението си от приемането на бюджета. Там, където дебатите бяха смислени, бяха смислени. Там, където не бяха, бяха дълги. Властта в България проистича от българския народ и оттам от българското народно събрание. Не може министър Горанов да налага волята си над българското народно събрание. Червените не вярвали на обещанията, че пари за храмовете все пак ще се намерят и без да са специално записани в бюджета. Това е част от демагогията, разбира се. Наложи се да ги убеждават бързо и от най-високо. Пари ще има и за Александър Невски, и за Зографския манастир. Още в сряда. Колегите от БСП се опитват от всяко нещо да направят скандал и да прозвучи, че едва ли не правителството, което оглавявам аз, не дава пари за Зографския манастир и за Александър Невски. Което е абсолютна глупост.
Точно демагогия пък заподозряха управляващите за действията на опозицията и от своя страна обвиниха БСП, че закъснели с предложението си. Не знам какви са целите, мога само да подозирам, че става дума за див популизъм и нищо повече. Нарушение на правилника според ГЕРБ няма. Радвам се, че БСП са взели решение да дадат този случай на Конституционния съд, за да стане ясно, че тук противоконституционност няма. Стоянова посъветва левицата за напред да си внася предложенията по надлежния ред, за да се гласуват после по надлежния ред. И все пак на този етап бюджетът за до година е окончателно факт и предвижда държавата през 2018 да харчи малко повече, отколкото да получава. Ще се увеличат, но с малко минималната работна заплата, майчинство през втората година и детските. Калина, благодарим за информацията. Калина Войкова. Сега Европари за овце фантоми. Нови разкрития на репортера на Нова Марин Николов за скандални роднински връзки в земеделието. Този път за източване на европейски субсидии по схемата Невидими животни. Държавен фонд земеделие сте вие, нали? Да ви питаме за едни липсващи овце от вашия двор. Абе, не ме занимавайте с глупости, бе. Моля? Не ме занимавайте с глупости. За да наемеш пасище ти трябват овце, кози или крави, като всяко животно ти дава право на определен брой декари, а всеки декар – субсидия. Ето този фермер обаче е пример за това как и в днешно време се взимат европари за пасища, без да имаш животни, сигнализират наши зрители. Според сигнала ни, с помощта на недобросъвестни ветеринари, Росен е декларирал в Българската агенция по безопасност на храните ферма с 100 овце, без реално да има и едно животно. На база на овцете той е наел общински пасища, за да кандидатства и получи субсидии за поддържането им от фонд земеделие. Случайно или не, в същия фонд земеделие работи майката на Росен, Сузана Нихтянова, старши експерт в технически инспекторат на Пловдив. Търсим, издирваме едни овце. Въобще не ми... Едни невидими овце издирваме, да ни кажете... 100 човек бе човек. Ама невидимите овце къде са? Само да ни кажете... Има документи, че има овце от тях. Няма такива работи. Върша се служебно работата, махнете се от тука. Ами ние си вършим служебно работа. Ма защо питате мен бе, господине? Защото вие живеете там. Колко взехте пари? Схемата с невидимите животни се среща из цялата страна. С тях се наймат пасища, а пасищата носят десетки, понякога и стотици хиляди левове субсидии. Нова порция роднински връзки ще ти за милиони в земеделието тази неделя в разследване на Марин Николов. Арестуваха двама души за палежа на колата на директора на Пловдивския затвор. Разследващите смятат, че задържаните ще издадат истинския подпалвач. Двамата са в ареста за 24 часа. Научи Нова от прокуратурата. Версията, по която работи полицията за подпаления шефски джип, е сплашване. Палежът е извършен с нощи малко след 21.30. Колега, казва бутилка има! Джипът е бил паркиран пред блока, в който живее Божил Иванов. Пламъците са тръгнали от предната част на превозното средство и за минута са обхванали целия джип. Полято е с бензин. Самата предната част на автомобила. Са поляли и са запали. По-скоро някой да му има зъб. Случайно няма как се запали. Няма осветление на улицата, няма нищо. Та една лампа няма на нашата улица. Тъмното всеки може да направи каквото си иска. Нещо свързано с работата му. Като работа шеф на затвор, нали, сеща, че може да има нещо такова. Но като комшия тук е прекрасен човек. Божил Иванов работи в системата от дълги години. Началникът на Пловдивския затвор заяви пред Нова телевизия, че не е получавал заплахи. Не знае кой може да стои зад атаката, но е убеден, че това не е начинът да бъде сплашен. Значи, ако е било, казвам, ако е било за сплашване, значи просто явно не познава човек. Толкова години работя в тази система и никой няма да му отклони от пътя, в който аз винаги съм работил, да бъде, дето се вика, честно и почтено всичко, така както е написано закона. От полицията и прокуратурата съобщиха, че извършителят на палежа все още се издирва. Имаме разпитани свидетели, имаме две лица, които са били задържани за срок от 24 часа. От прокуратурата отказаха да съобщят дали в затвора имало претърсване. Твърди се, че в една от килиите е намерен мобилен телефон. Преди два месеца е бил подпален и автомобила на шефа на охраната в затвора, Стефан Георгиев. Извършителите и до днес не са заловени. За новините на Нова, Благой Бекриев.
Доживотен затвор за трима от бандата за мокри поръчки килърите. Върховните магистрати потвърдиха наказанията на лидера на групата Петър Стоянов Сумиста, на Васил Костов Кеца и Георги Вълев. Янко Попов е осъден на 10 години затвор, тъй като досега е бил на свобода, вече е задържан, потвърдиха източници на Нова. Тежка катастрофа в столицата. Тази сутрин кола се вряза в мантинелата на булевард Яворов при телевизионната кула. 45 минути е продължило рязането на смачканите ламарини, за да успеят пожарникарите да извадят шофьора. Мъжът е в реанимацията на болница Света Анна в много тежко състояние. Според източници на Нова, 33-годишният мъж е употребил и алкохол, и наркотици. При първоначалния оглед стана ясно, че е карал следни гуми. Ограничението на скоростта вероятно също не е спазено. Лекият автомобил е помел 4 крепежни колчета на мантинелата, изчислени да удържат тежестта и на тирове. Заради инцидент, движението в района на кулата в пиковите сутрешни часове беше силно затруднено. Евакуираха коледен базар в Германия заради бомба. Центърът на Потсдам е бил празнен, след като се оказало, че съмнителен пакет съдържа експлозив. Самоделната бомба била изпратена до аптека, но тя е била в непосредствена близост до коледния пазар, което е довело и до обща евакуация. Полицията е взривила пакета в контролирана експлозия. Тече разследване кой и защо е пратил бомбата на адреса на аптеката. Няма сделка за ново правителство в Германия. Не е вярно, че е постигната договорка с Ангела Меркел. Това обяви лидерът на социал-демократите. Повод беше шумна новина в медиите, че двете големи партии са се разбрали кога и как да протекат преговорите за нов кабинет. Такава коалиция управлява страната и в последните няколко години и се смята за вариант, за да се избегнат нови избори. Лидерът на социал-демократическата партия Мартин Шулц заяви, че фалшивата новина идва от редиците на Меркел. Усилията на България и Турция срещу бежанския поток и нелегалните мигранти дават резултати. Това отчетоха премиерът Бойко Борисов и турският министър по въпросите на Европейския съюз и главен преговарящ Юмер Челик. Според Борисов, стабилните отношения с Турция са приоритет на външната ни политика. Премиерът подчерта, че южната ни съседка е ключов съюзник в НАТО и е важен партньор в борбата с тероризма и нелегалната миграция. Повече за младежите и по-малко за Турция от европейските пари за до година. Това реши окончателно Европарламентът, който прие бюджет 2018 за общността. Според разчетите, до година Европа ще поеме задължение за 160 милиарда евро. Те са за проекти, които могат да продължат и по-дълго от годината. Почти 145 милиарда от тях са предвидени за плащания през 2018. Основните приоритети на Съюза до година са миграцията и сигурността, нововведенията, икономическият растеж и заетостта. Най-важно за Съюза е работа да имат младите хора. Затова за заетост на младежите до 29 годишна възраст се заделят 350 милиона евро или са 116, близо 117 милиона повече. Повече пари Европа отделя следващата година и за нелегалната миграция. Те ще отидат към източните, към южните държави и западните Балкани. За Турция парламентът на Съюза намира, че страната се е отдалечила от евроценностите като демокрация, върховенство на закона, човешки права и свобода на словото. Затова южната ни съседка ще получи 105 милиона евро по-малко през 2018 по предприсъединителните фондове. 70 милиона евро обаче остават в запас. Междувременно парламентът одобри програмата на българското председателство на Европейския съюз. Повод за размяна на реплики стана предложението на ДПС за алтернативен вариант на позицията, който не беше одобрено от другите партии. ДПС поиска по време на българското председателство да се приеме документ за продължаване на преговорите за членство на Турция и България се ангажира, че ще работи за преодоляване на съществуващите националистически и радикални движения в Европа. Обединените патриоти видяха в това политическа атака срещу себе си. Над 300 000 души са гласували за националистическата фракция парламента. От тази трибуна излизат хора и почват да говорят, че се борят срещу нас, че ще ни демонтират, че ще ни изгонят. Почнете да ни разстрелвате, всичко ще се уреди. Участието на националисти във властта е несъвместимо с европейските ценности и окастреният проект, колеги, който внасяте,
мнозинството е доказателство за това. Аз с пълното съзнание представям и защитавам този проект и от името на БСП, защото смятам, че си свършихме работата. Този общ проект, представен днес от комисията, беше подкрепени от заместник-председателя на ДПС в комисията, Имрен Мехмедова. И аз бях учуден, че след това ние видяхме нов проект. Раздор в ДПС. 19 от 20 структури на партията в Хитрино днес се саморазпуснаха. Причината според местните организации била, цитирам, авторитарното управление в Движението за права и свободи. Вече бившите активисти на ДПС в Хитрино се оплакват, че Централното оперативно бюро им налагало решение. Важен мотив било и изключването от редиците на партията на кмета на Хитрино Нуридин Исмаил преди 5 месеца. Областният председател на ДПС в Шумен Айсе Оруфат заяви, че ситуацията с масовото напускане на партията е дирижирана, но не посочи от кого. Отцепилите се остават независими за сега. Несъгласието ни с начина на работа на ЦОП. Всичко се прави с една силна диктаторска ръка. Местните структури, общинските структури, областната структура нямат никаква тежест пред Централния съвет и те решават кои да са депутатите, кои да са кметовете от тук нататък, кои да са председателите на съветите, общинските съвети, на сесиите на общинския съвет, да го кажа. От тук нататък всичките решения ще ги вземат те. Те ще ни налагат една група хора. Това ще са вашите ръководители и ние трябва да се съгласим с това. Това според мен е нищо. Не е било така. Сагата с царските имоти с нова посока още от понеделник. Тогава се очаква да е готово становището на Правосъдното министерство, което трябва да отговори на въпроса, чии са дворците Враня и Царска Бистрица. Държавата неочаквано се зае с темата, въпреки че до тук съдебните дела са изцяло в нейна полза. Симеон Сакскобургоцки и фамилията му обаче не се отказват от имотните си претенции. Миналата седмица Министерството на регионалното развитие поиска от съда временно спиране на делата, за да опита извън съдебно споразумение с царя в рамките на законово установения 6-месечен срок. Заради всичко това неофициално се заговори, че става дума за сделка. Да се подарят имотите на царя по законов път, а той да не подкопава имиджа на България чрез делата, които води срещу нея в Страсбург. Държавата, не, напротив, не се е отказала нито от делата, нито от имотите. Нещо повече, ако не бъде постигнато извън съдебно решаване на казуса, след 6 месеца продължаваме с делата. Срокът за ремонта на Дундуков, на булевар Дундуков в София, изтече днес. Близо 80 000 лева глоба за всеки ден закъснение ще бъде санкцията за недовършените ремонтни дейности. Живо Константинов провери какво е свършено. Вместо за 70 дни ремонтът на Дундуков продължи двойно повече и приключи с дъжд и без официално откриване. Радението на павета е изключително времеемък и труден процес. Това е една от причините за забавянето на ремонта. А с края му се разходихме с надзора, за да проверим какво е свършено. Има забележки от надзора, констатирани след оглед, които подлежат на управяне. Поставените светлоотразители на велоалеите вече са счупени, а на места просто липсват. На местата, където се събира дъждовна вода, няма отводнителен канал и ето на тази пешеходна пътека може да видим какви локви се образуват. Чудесен е! Ми са плавници да си купуваме гумени бутуши. И на Фандокова ще ни прати едни. И не само тук. Отводнителните канали, заради които се разбиха чисто новите велоалеи, на места просто липсват. Първият сняг, който падна ония ден, тук бяха едни огромни локви, които просто не можеш да минеш по никакъв повод. Дребни детайли винаги могат да бъдат намерени, които да бъдат изкусурени. Точно това е задачата на надзора, да ги опишат. След наш репортаж боядисаха пешеходните пътеки на булеварца до Дуков. Тази боя ще издържи ли на пешеходните пътеки? Ами надявам се, ако не издържи, ще пробваме отново. За всеки ден закъснение от днес нататък, глобата, която ще бъде налагана на строителя, е над 70 000 лева на ден. Ми не изглежда много ремонтирано, но ремонта е пълен абсурд. За новините на Нова, Живко Константинов. Гледате новините на Нова. Ето и следващите ни теми. Колко са длъжни да ни платят работодателите, ако работим на Коледа и Нова година?
и как тази година българската Коледа ще помага на деца с хронични заболявания. Благодаря. Всичко е възможно в този свят. Стига да има желание, се бориш. Сега към празниците и почивните дни, колко пари трябва да ни плати работодателят? Ако се наложи да работим на Коледа или на Нова година, Методи Владимиров по темата, от него очакваме огромни цифри. Огромни са наистина. Месец декември вече е факт и повечето българи започват да гледат към почивните дни. Част от нас ще работят, други ще почиват, но всички искат да знаят актуалната информация. Ето е и нея. Тази година ще почиваме 4 дни около коледните празници, 24, 25, 26 и 27 декември. Тоест тази година получаваме един ден бонус заради факта, че Ни вечер се пада в неделя. Важно обаче да знаем, че когато жертваме от свободното си време за да работим, работодателят е длъжен да ни плаща повече. Ето и големите цифри, които обещахме. 100% над дневното възнаграждение е длъжен да ни плаща работодателят, когато работим на официални празници. В случая обаче 27 декември е ден, в който ще полагаме извънреден труд, защото той не е официален празник. Тоест, според сметката, работодателят трябва да ни плати между 50 и 75% повече над това, което ни се полага всеки един работен ден. Тук е момента обаче дебело да подчертаем, че всеки един служител трябва да си следи правата, защото всички тези неща, които изборяваме до момента, не важат в случаите, когато работника работи по предварително зададен график. Тоест, ако от месец знаете, че на 27 декември ще работите, няма да се налага работодателя да ви плаща тези пари, така че внимателно следете по време на коледните празници, кога работите и кога не. Благодарим ти. Като говорим за Коледа, днес започва 15-то издание на благотворителната инициатива Българската Коледа. Мотото тази година е в подкрепа на спасения детски живот. Началото беше дадено в Пловдив, в университетската болница Свети Георги. Президентът Румен Радев е третият български президент, който застава начело на тази кауза. Миналото издание на благотворителната инициатива завърши с постъпление в размер на 2 650 000 лева. Те са разпределени за апаратура в 30 болници, за лечението на над 470 деца и в предстоящото издание в фокуса на българската Коледа ще бъдат децата, нуждаещи се от продължителна терапия и от рехабилитация. Българската Коледа не е просто дарителска кампания. Тя ни дава вярата и усещането, че живеем в цивилизовано общество, което се крепи на хуманни ценности. Тя споява различни социални слоеве. Тя инвестира в нашият най-голям капитал – здравето на нашите деца. А как вашата помощ може да промени живота на хронично страдащите деца? Това разказват Рада Богданова и Росен Илиев. О, Боже мой! Първата ни среща с Ана Даная беше миналата година на Коледа. Да. Детето беше изморено да се надява на помощ. Помощ молеше за майка си и баба си. Сами жени, лишени от залък, сън и подкрепа. До намесата на българската Коледа. СМС-ите до 1117 осигуриха рехабилитация на Даная. Всеки ден. От стаичката и в село Жиленци до Кюстендил и обратно. Появи се и плаха надежда, че колкото и да натежава детето, толкова по-леко ще става неговото отглеждане. Мнозина зрители на Нова се свързаха лично с семейството. Да, доста писма получихме, доста колети. И тази количка вече не е непостижим лукс, а част от ежедневието на Даная. Гърбът я боли от упорит труд. Браво, е точно така. Преди Даная правеше крачки само с този апарат. Вече има движение в крачетата, има контрол, но просто трябва вертикализатор, за да може Данайка да проходи. Въпросният вертикализатор обаче струва няколко хиляди лева. А на българската Коледа детето ще разчита и занапред за рехабилитация. Всичко е възможно в този свят. Стига да има желание, се бориш. При първата ни среща майката на Даная се разплака от отчаяние. От тогава лицето й не изсъхва от сълзи на благодарност. Благодаря. Молбата на дъщерята от миналата Коледа да помогнем на майка й беше чута. Сега тя е готова да оправдае всяка дарена стотинка с самостоятелни крачки. Дано да има късмета, да се сбъдни мечтата и да проходи. Нищо не оцветява живота, както една сбъдната мечта. Българската Коледа е за това. За новините на Нова, Рада Богданова.
края на мисията ни е да ви кажем, че Нова е големият победител от тази годишните награди, Валя Крушкина, журналистика за хората. Голямата награда отиде в ръцете на Тина Ивайлова. Тя беше отличена заради, знаете, битката и с телефонните измамници. Най-сериозните репортажи през годината бяха нейни. Наградите Валя Крушкина са особено ценни, защото са оценка на колегите от другите медии към нашата работа. Тина Ивайлова и Десислав Митов, Глория Николова, операторът Росен Илиев. Те са големите победители в таз годишните награди Валя Крушкина. Как се харчат пари на възрастни хора? Тина Ивайлова и Десислав Митов получиха признание, защото се внедриха в аломафията. В момента, в който усетих, че нещата са много сериозни, тогава беше трудността, защото знаех, че трябва да са ми толкова добри доказателствата, че да издържат в съда. Разследването им прати алоизмамник в затвора. Много пари съм имала. Аз не знаех, че толкова съм имала. Бяха върнати и пари на измамена жена. И на всяка една възрастна жена, на която сме успяли да й помогнем да разкрием извършителя или да й се върнат парите, и винаги това е удовлетворението. Аз смятам, че Бог ще го накаже, независимо от коя е вяра. Не ме наказа, Господ. Глория Николова взе награда, след като показа, че изпитите в УНСС се взимат с празен лист. Това е един от материалите, които като се седя за него и си казвам, свърших си работата наистина и се чувствам добре, задавах въпроси, бях в ситуация, в която не беше изгодна за мен. Бях заплашвана, не получих подкрепа по никакъв начин от колегите на терен. Подкрепи я гилдията с награда. Награда получи и Росен Илиев за операторско майсторство. Ще бъда съвсем кратък. Благодаря на журито, благодаря на Нова телевизия за доверието и разбира се на семейството за безкрайното търпение, което ме няма. С награда си тръгнаха и Цвета Младенова от БНТ, Диан Божидаров от Вестник Сега, Тони Николов получи призът в категория онлайн медия, а в категория радио призът взе Майя Щърбанова. За новините на Нова, Десислава Георгиева. Браво на всички победители. Честито. Прекрасна работа. Лека вечер от нас. Приятна събота и неделя. Какво още ще се случи? Късните новини в 23.30. С Надежда Узунова. Новините на Нова. Довери се на опита.